Между 15 и 30% от общата енергия, която ти приемаш, отива за храносмилване. А метаболизмът ти, друже, са 32 трилиона клетки, 13 милиарда реакции в минута. Това ти е метаболизм. Не, ям и хода до туалетна, не, ям каквото си искам и съм на струна с преса. Метаболизма е да нахраниш клетките. Стомашният сок е между 1 и 2,8 pH. Ако премине 3, вече не можеш да обработваш добре. Ще има големи метаболитни отпадъци, ще има гнилостни процеси, няма да влиза комплексиката, която ние искаме да влезе. Хранителните вещества. Защото от пропускливи черва, автоимунни заболявания могат да достигнат дори до психосоматика, до паникатаки. 100%. Алкохол е токсин. Много голям психосоматичен проблем. Ти учиш една цивилизация, че има пряк път до здраве. Здравейте! Казвам се Стоян Петков и съм диетолог и нутриционист с над 13 години опит в сферата. Създател съм на платформата Агая, където индивидуално помагаме на хора с проблеми като наднормено тегло, метаболитни синдроми, храносмилателни проблеми и много други индивидуални проблематики. Можете да влезете в нашия сайт, да погледнете с какво се занимаваме в детайли и ако решите, подканваме ви, запазете си час, можем да бъдем полезни.